сега да добавя малко блясък. Мъничко блясък и съм готова за червения килим. Скейтбордът ми ще е трепач. Не! Не! Няма блясък! Трябва да има грешка. Не може блясъкът да е свършил. О, няма грешка. Малибу свърши блясъкът. Обръщаме се към един виден блясъколог за коментар. Призовавам феновете си да запазят спокойствие в кризата. А? Сигурна съм, че ще бъдем бляскави и блестящи съвсем скоро. Еха, Барби, дори дефицитът на блясък не те сломява. Е, винаги е по-добре да сме оптимисти. О, кого заблуждавам? Направо съм съкрушена. Трябва ми блясък. Дойдох веднага, щом чух. И нося спасителния комплект. Кърпички, успокоителни кексчета и мъжко рамо за утеха. Това е като кризата с гела за косата преди години. Беше трагедия. Няма страшно, заемам се. Успях! Създадох изкуствен блясък в лабораторията. О, Кен, тревогите ни приключиха. Нарекох го блясък. А, дай да пробвам. Блестяща ли съм или какво? Ръцете ми залепнаха. Май съм сложил твърде много лепило. Изобретението ти издъхна. Не се тревожете, ще ви намеря блясък. Щом Кен се заеме, става за нула време. Това е, Дафи. Последният останал безценен истински блясък. Надуши къде има още. Дафи! Имаше плодов вкус с нюанс на телешко и плътен бляскав финал. На кого му трябва блясък, като имаме кристали? Ау! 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 А, не става! Няма заместител на блясъка! Роклята на Доли дали ще е хубава с блясък? Или да излепя звездички? Челси, ти имаш блясък? Кризата с блясъка достигна епични размери. Из цялата страна избухват размирици. Е, откъде взе този блясък, Челси? Изглеждате странно. Добре ли сте? Челси, дай ни безценното. Здрасти, Челси! Днес изглеждаш супер сладурско. Хей, ще споделиш ли своя блясък с сестра си, а? Няма да стане. Имам само една кутия. Трябва ми за холивудската премиера до вечера. Не може феновете ми да ме видят без блясък. С него изглеждам страхотно и се чувствам така. Челси? Блясък! Върнете се! Елате тук! Този детектор за блясък ще ни отведе право при него. Само някакво си идолнопробно злато. Челси, моля те, трябва да ми дадеш малко блясък. Направи ми предложение, което не мога да откажа. Ще ти дам това хубаво конче. Останалото, като получа блясъка. Тя е позор за фамилията. Качи се и вземи блясъка на Барби. Тя със сигурност има скрити запаси. А ти какво ще правиш, докато рискувам живота си? Ще рискувам нещо по-важно. Маникюра си. Ще звънна, за да ги разсейвам. Да? Здравей, точно любимата ми сестра на Барби. Как се казваше? Какво е това, въже? Това? Никакво. Хайде, дай ми малко блясък! Според тези стари карти, Малибу е построен върху древен блясъковод. Така че, ако пробия тук... Челси, дай ми малко блясък! И ще чистя вместо теб цял месец! Включително... И туалетната на Блиса ли? Като каза Блиса, тя не си ли точи ногтите върху еднорозите ти? Мое! Само мое!
пази храната свежа и вкусна. Хванах го! О, да! Всички да се отръпнат, този блясък е мой! Тоест, мой! Престанете веднага! Погледнете ни! И всичко заради блясъка. Ще трябва да се научим да живеем без него. Съжалявам, Барби, но не намерих блясък никъде. Няма нищо, Кен. Благодаря, че опита. Аз за нищо не ставам. Кен, ти оцели блясък в кладенец. Да! Прекъсваме предаването за извънредни новини. Малибу се оказа без захарни пръчици. Производството на кексчета намаля до застрашително ниво. Гледайте ни, за да научите повече за кризата.